Здравейте, аз съм Мариела Петрова и съм тим лидер на C-Sharp Tech модула тук в Софтуерния университет. Предполагам, много от вас си задават въпроса дали програмирането е тяхното призвание. Мога да ви помогна с отговора на този въпрос, като ви споделя моята лична история. Подобно на много от вас, изпитвах неудовлетворение от работата си в онзи момент и реших да предприема някакви действия, за да се преквалифицирам. Имах интерес в областта на разработването на софтуер и реших, че е време да започна от някъде. Така попаднах на сайта на Софтуерния университет и разбрах за безплатния курс Programming Basics. В него имах възможността напълно безплатно да се докосна до света на програмирането и тъй като много ми хареса, реших да продължа напред в програмата по софтуерно инженерство. Първата стъпка беше да се явя на входния изпит, който е напълно по желание и е непосредствено след края на курса. Благодарение на вътрешната програма имах възможността да кандидатствам за стажант тук в Софтуерния университет и след 4 месеца станах пълноправен член на тренинг екипа. Ако и вие имате интерес в сферата на софтуера и се чуете дали да поемете по този път, не се колебайте, а кандидатствайте за безплатния курс Programming Basics. Очакваме ви!